Готови ли сте за морето? Подготвям се, да. Добре. И психически, и физически не толкова. Но аз съм готова. България или Гърция? Тук. Тук. Защо? Тук повече ми харесва. Ходила съм в Гърция, но тук си имам места, където са ми любими. И Кажи- все още чисти. Кажете ми няколко преимущества на българското Черноморие. Говорим нашия език, не че не владеем други. Но си е вкъщи. Кои са тези места, които са запазили чисти? Сигурна съм, че хората умират от любопитство. Ами аз съм си намерила едно място, така. Да кажем, че около Несебър. Около Несебър. Да. Пазите го в тайна, да не се пренасе. Абсолютно. Тази е моята. Тайна, сега отваряйте картата и почвайте да търсите някъде около Несебър. Да. Добре, а на плажа, кое е по-важно? Слънцезащитата или хидратацията, водата? Двете. Успоредно задължително. Правилен отговор. Правилен. благодаря. Моля. Получавате, имате подарък, бачкова изворна. Заповядайте. Хидратирам още от сега. Точно така, за добра хидратация през лятото. Благодаря. И вие, нали? Да. Няма Аз да изгарям. имам цяла хладилна чанта. И е охладена, между другото. Да. Страхотно, благодаря. Аз ви благодаря, весело лято.